Здравейте! Добре дошли в моя монолог, може така да се каже, не влог този път. Защото този път ще бъде едно такова малко по-статично видео, в което аз ще ви разказвам. Извинявам се за моята прическа, но тъй като в момента съм сама, Краси е на курс по корейски, аз не мога да си вързвам и оправям сама косата, бих могла да се разреша, но ако се разреша, след това не мога да я вържа, защото разполагам само с една ръка. Слава Богу, това е дясната ми ръка. И така, това е обещаното видео, което споменах във влога на Ели, когато тя записваше, че имам желание да го направя, в което да ви разкажа какво стана, как беше всичко, как премина цялото примежди, какво последва след това в болницата и така нататък. Между другото, след раждането на Ели, това ми е второто влизане в болница, вече, нали, като пациент с някакъв вид заболявания, докато, нали, раждането, то не може да се нарече и оприличи като нещо заболяване, за да влезе човек в болница, то дори и едно хубаво събитие. Така че за мен това беше наистина едно голямо преживяване, тъй като не ми се е налагало друг път да влизам по такъв повод, какъвто ще е да било то, свързан с здраве, в болница. Но ще започна така съвсем от началото. С Миро ме са ми се случвали инциденти. Не един, не два, колко пъти да ви кажа, с него така ми се е случвало инциденти, но все пак те не са били толкова сериозни. Веднъж бях така доста сериозно паднала и бях си ударила лявото коляно с него. Веднъж не толкова сериозно пак бях паднала, защото беше видял едно кученце и беше хукнал, но тогава се размина с нищо особено. Един път заради него беше ме нахапало едно куче, което той беше решил да напада заради ревност към майка си. Имаше ли нещо друго? Защото мен са ми се случвали някои други травми, вече заради мен самата и не са свързани с Миро. Но това, ето, беше една много сериозна травма, свързана с нашия домашен любимец, който е много огромен като тяло и като килограми, обаче мислено и в неговото сърце той си остава едно малко палаво паленце. Слуша и запомня команди в рамките на няколко минутки само и след това отново забравя. И причината да се случи всичко това беше, когато се връщахме с неговата разходка и аз много внимателно си оглеждах на всички посоки да няма котки, защото котките са неговата най-любима играчка, да ги преследва, да души за тях. Това му е нещо като най-голямото занимание, когато излезе на разходка. Все пак ловджийските инстинкти се събуждат в породата, тъй като мисля, че те са птичари. Голден ретриверите, лабрадорите, по принцип като създадена порода. И на него му се иска да открие някаква котка, да започне да я преследва или нещо подобно. И аз се оглеждам на всички посоки, защото наоколо тук няма много котки, слава Богу. Обаче имаше няколко, които бяха и много бойни. Те са си, разбира се, все още. И както аз се прибирам с него, даже не помня по какъв начин държах така повода, че се оказа и в двете ми ръце. Понякога аз така май го хващам за тялото си, като придържам хем с лявата, хем с дясната. Той вървеше от дясната. Не, в случая е бил явно от лявата страна. Може би тогава обратно е било, с лявата го държа, пък и с дясната, както и да е, това не си го спомням добре. Но той по незнайни причини реши, като видя котка, да ме заобиколи зад гърба и така да хукне да я гони със все сила. И разбира се, това туловище от към 50 кг, засилено, кой знае колко килограма като сила става. Мен ми се завъртя лявата ръка, докато успея да я скубна от повода. Явно се случи това щупване в раменната кост. Усещането беше много неприятно, много болезнено. Той, разбира се, хукна, гония по някакви улички, върна се след това. Аз се прибрах в къщи, много ме болеше, звъннах на Ели и казах, че се е случило такова едно нещастие, нещастен инцидент по-скоро. Но то кажи речи си е направо нещастие за нашата фамилия, защото по този начин аз се обездвижвам и ставам като вещ в къщи, а пък всичко, което ние правиме заедно, всеки си има в този пъзел, който е семейството, във всяко семейство е така, разбира се, всеки си има служба. Всеки помага на някого и когато едно звено, този пъзел, излезе от строя, става трудно на останалите. Дойде Ели, отидахме на ортопед,
И той, като ми направи рентгенова снимка, каза, че щупването е такова, че сигурно ще се наложи операция. Аз все пак се хванах за думата сигурно, защото все пак това означава и възможността да ни е сигурно. Никога не са ми правили операция и това ми прозвуча много страшно. На времето си спомням, когато щях да раждам Ели, и тъй като както и при Ели беше се случило, така и при мен с нея, тя не беше с крачетата напред подготвена да излезе, имаше възможност да ми правят тогава секцио и си спомням колко се страхувах от това да ми направят тази операция, защото все си мислех, ами ако не ме хвани упойката, те ще разберат ли, че не ми е хванала упойката. Въобще това много ме вълнуваше, даже си сънувах някакви кошмари. В крайна сметка се оказа, че ме оставиха и аз родих по нормален начин, въпреки това странно приложение на бебето с кръчетата напред. Но отплеснах се пак, ставаше въпрос отново, че нали, за тази операция един от главните страхове ми, разбира се, винаги ми са упойките и как човек би понесъл упойката, как би се чувствал с нея, дали наистина ще го хване, колко ще го боли, каква ще е тая операция, какво и що. Това много така ме притесни. До следващата сутрин изкарах в къщи, разбира се, така с една по-обездвижваща превръзка. Отидахме отново на същото место да ме видят, дали все пак те там нещо ми дърпаха, ръката оправиха, дали има надежди без операция, но той доктор каза, не, ще трябва да се направи операция, защото наистина това е ръка, ако тя случайно зарасне неправилно, човек може да не може да я употребява цял живот, това е много зле. И предложиха ни няколко места, болници, където може да се влезе. Разбира се, ние избрахме не чак толкова голяма, защото в големите болници трябва да се чака понякога и със седмици. А в случая е важното веднага да се отреагира, а не да се чака да започне процеса на зарастване. След това е вече много по-сложно да се прави операция. И заради това избрахме една, която е специализирана за такива костни проблеми и ставни. Не огромна болница, средно голяма, но специализирана и имаше вътре много-много хора. Явно, така с добра репутация болница, не беше и далеч от нас. Те искаха да ме приемат още в същият момент, но аз не бях подготвена ни психически, ни реално, нали, материално, т.е. човек да се поизмие, да си вземе нещата, които са за болница. Затова поискахме няколко часа отсрочка, върнахме се вкъщи, аз се подготвих, сложих си в чантата какво трябва и отидахме и ме приеха в болницата. Сега, тъй като аз никога не съм влизала в болница заради някаква операция, ще ви споделя на мен какво направиха като изследвания, а вие, разбира се, в коментарите би ми било интересно на всеки, който му се е случило нещо подобно, да ми каже в страната, в която живее, защото знам, че ни гледат българи не само от България, но и живеещи в разни точки по света. Ако не дай Боже се е случвало на някой това, може да каже какви пък там изследвания се правили, как е било, що е било, като споделяне на опит би било добре и интересно. Направиха ми много изследвания, защото разбира се, се има предвид и моята възраст и това, че трябва да се сложи упойка. Разбира се, винаги когато човек е по-възрастен, вече трябва да се направят повече изследвания на органите, които отговарят за това да се понесе опойката и операцията и така нататък. Отначало аз си мислех, че ще ме оперират с пълна опойка, но след това се оказа, че опойката ще бъде местна, т.е. само ще се обездвижи лявата ръка, тъй като нали, на лявата ръка ми е проблема. И първо, разбира се, започнах с преглед при лекара, който е ортопед. На нас ни хареса, имаше и още един лекар, и бяха ни питали дали ще искаме при един или при другия, защото, примерно, ако реша да вляза в болницата от сряда, а не от вечерта във вторник, би трябвало тогава другия лекар да ме оперира, тъй като той е бил явно след обеда, а сряда сутрин, аз влязах във вторник вечерта, сряда сутринта се падаше и е този, който ме прегледа. На нас той ни хареса, някак си като излъчване, като, знаете, просто по някой човек чувства, че даден човек някак си му импонира добре, просто като усещане. И решихме той да бъде лекар за операцията, заради това и така бързо вечерта още влязах в болницата и операцията трябваше да бъде сутринта в 10 часа в сряда. След посещението, разбира се, при него трябваше да се отиде при вътрешни болести лекар, който също, нали така, да ме прегледа, да разпита какви неща, лекарства евентуално ако вземам, оплаквания ако съм имала. След това следващото място, което трябваше да отида е на рентгенови снимки, където направиха много снимки на ръката, направиха ми на белите дробове
И след това правят тези изследвания на всички, които влизат там и на всички, които са там с костни заболявания, независимо, явно белия дроб също е от голямо значение, тъй като е свързан с дишането и е свързан също и с опойката, която, нали, ще влияе на човека. Следващото нещо беше да се направи ултразвук на сърцето. Този лекар, който беше по вътрешните болести, дойде в съседен кабинет, където ме направиха, на корейски се нарича Чоан Па. Направиха и това изследване. Следващото беше да ми се направи кардиограма. След това ми направиха изследване, мисля, че пак е с ултразвук, на артериите и на нервите, които свързват главата с тялото. Защото след това аз разбрах точната причина, когато се слагаше опойката, те я слагат в няколко кръвоносни съда, които свързват ръката с главата, но явно след това изследване, много точно там на монитор всичко се вижда, от това, което са направени изследванията, се вижда точно на кое месо трябва да се направят. Те са, може би бяха 4 или 5 инжекции, които се с опойка, които съответно обездвижаха точно само лявата ръка. Иначе аз се останах в съзнание, всичко чувах, всичко виждах. Цялото ми тяло и останалите ми части на тялото си функционираха, както си бяха и преди. Направиха ми също и CT. Това не знам как би се привело на български, не знам точно какъв е този уред. Той прилича на електромагнитния резонанс на уреда, но не е такъв. Т.е. не работи на този принцип. Може би е нещо като пак рентгеново по някакъв начин заснемане на съответната част. Те всъщност може би горната част на, заедно с главата и с ръцете, тъй като тук са важни в момента нервите, важни са кръвоносните съдове, за да може всичко точно да бъде при поставянето на опойката и при операцията. Та това пак така, нали, с една нещо като легло, което влиза в тунелче, но не много голям тунел. Разбира се, отидах и на електромагнитен резонанс. Аз се опасявах, че може би ще се инжектира контрастно вещество, но за такава цел, каквато беше при мен, не се инжектираше контрастно вещество. Тук изпитанието беше друго. И тъй като аз през цялото време там, нали, е задължително все още в болница да си с маска, седя си с маската, казаха ми, че трябва да се махнат всички метални неща, връзката на маската, това, онова. Аз обаче се седя с маска, лекарът ме пита, удобно ли ви е да дишате? И ми казвам да. Като не си представим какво точно ми очаква в този тунел за електромагнитния резонанс, сложиха ми големи слушалки на ушите, т.е. за да се изолира от звука. Изпитанието беше звуково. Влизаш ти бавничко в този огромен тунел, където първо мен започна да ми обхваща клаустрофобията, защото той е много ниско над главата, е всъщност таванчето. И започнаха най-различни звуци, но толкова силни, все едно, че съседа прави генерален ремонт и пробива с дрелка не само един човек, ами няколко човека по стената, където точно ви сте си сложили ухото. Редуваха се с мънички промеждутъци, най-различни. Добре, че бяха най-различни, че все пак като има едно разнообразие и човек може да се оттеши от разнообразието, но първото ми усещане беше, че аз съм задушан. Как можах да остана с маската? И добре, че така някакси с устните успях да я смъкна под носа си и като започнах да дишам нормално, всички тези звуци останали и това изпитание ме се видя много-много по-поносимо. Нали, имаше някакъв вид, дет се казва, че един човек се оплаквал, че има много тясна къща и му казали, ми вкарай вътре козата си. Той пак казал, ми много е тясно. Вкарай и овцете, вкарай и кучетата, вкарай и кравата. И той казал ми, накрая няма как да живея. А сега ги извади всички навън, да видиш колко е широко. Нали, там има и други да ходиш с тесни обувки от този род. Това може да се допълни като вариант за вица. Влезте с маска в апарат за електромагнитен резонанс, пък после като си я махнеш малко от носа, да видиш колко ще е хубаво, макар ще бръмчат на главата всички тези неща, което продължи 20 минути. Да, 20 минути. Вече по едно време си мислех, че няма да мога да издържа, но както и да е, заради това, че можех да дишам, всичко ми се виждаше, както ви казах, по-леко. И мина и това. Кръв, разбира се. Абе, много бяха изследванията. Толкова много, аз не очаквах, че толкова много ще се правят и толкова основни.
Но явно всичко това е нужно, разбира се, за да може да се извърши прецизно една такава операция. Избрахме възможността да съм с още един човек в стая, защото имаше вариант за 8 човека в стая и само една стая имаше за двама човека, имаше няколко по един човек, но те са доста скъпи наистина. А тази беше с поносимата цена някъде между, да речем, български пари 60 лева на вечер, нещо от този род. Вътре имаше една възрастна жена, на която и бяха правили операция на капачката на коляното, мисля, че са и сменили стави, нещо от този род. И така, двечките в стаята, хубаво, че имаше около леглото едно такова перде, което аз винаги си го слагах и се чувствах изолирана. При нея вечерта седеше сина и през дена имаше гледачка, която й помагаше. Приятна жена, по-възрастна от мен, беше някъде с 10 на години. Но си мислех, че ако съм сама в стая, сигурно би ми било по-зле, защото човек остава сам със себе си постоянно. Така поне някак наличието на хора, макар че понякога беше шумничко, те постоянно искаха да гледат телевизия. Но въпреки всичко, на мен ми беше добре, че сме двете в една стая. През нощта сина й доста силничко хъркаше, но пък и сина й, и жената, която й помагаше, бяха много мили и любезни. И тъй като аз, когато се храних, нямах проблем, примерно от стола, да се сложа таблата на масичката, която е на леглото. Но тъй като към мен постоянно беше привързана система за моята дясна ръка и трябваше да ходя с една стойка, сигурно сте виждали по филм или пък на който му се е налагало, знае как на една висока стойка са вързани системите и човек трябва да се държи тази стойка и да си ходи с нея, тя е с колелца. Но ако трябва да си върнеш таблата с нещата за хранене, заедно с тази стойка и невъзможно, защото другата ми ръка е обездвижена. Много любезни бяха, сина му просто без да кажа нищо, сам идваше, вземаше ми таблата, връщаше я. Аз много се зарадвах, че една вечер можах да бъда в услуга на майка му, тъй като той тогава не остана вечерта. И аз така с голямо желание и много се радвах, че можех да й помогна, когато тя поиска да стане до туалетната, да й помогна, тя имаше такава една пък количка за придвижване. Но имаше нужда да й се подадат чехли, да й се нагласи количката. Така че това някак си ми възвърна, как да ви кажа, може би разбирате, когато ви толкова много услужват, човек няма как да възвърне някакси към тая услуга, се чувствах малко неудобно. Това ме зарадва, че можах по някакъв начин да помогна на тази жена. И така, операцията. Операцията беше доста голям екипа. Беше малка залата, в която беше операцията. Не като по филмите огромни такива. На един монитор до мене се виждаше всичко. Даже аз можех да си го гледам. Не исках да го гледам. Но се виждаше вътрешно, нали, какво правят, не външно. Разбира се, мен ме покриха с много нейлони. Аз реално не можех да виждам нищо. Все едно, че бях покрита на някакъв буклук с много-много чували за буклук. Такива едни сини нейлони ме покриха много. След като ми сложиха тази инжекция, аз не можех да повярвам просто, че ей така, като аз чувствам всичко, чувам всичко, изведнъж тази ми лява ръка няма да бъде чувствителна към разрязване и така нататък. Да ви кажа, имах страх към това. Дали от недоверие някакси дали наистина ще стане. Разбира се, обезчувствими ми са така ръката, че абсолютно нищо не чувствах, но чувах всичко, което, вярявам ви, не беше никак приятно за слушане. Аз си мислех, че по-кратко време ще продължи операцията. Тя си продължи около 3 часа общо. Нали, с отиването, влизането, поставяне на опойка, изчакване да те хване 20 минути. И всичко там до последно, докато завърши и приключи. Горе-долу, те казаха 2 часа, но почти 3 часа мен ме нямаше и отсъствах от стаята. Ели беше дошла, разбира се, по него време. Изчака докато мине операцията и докато ме настанят след това. Разбира се, те почнаха веднага да ми вливат там антибиотици, обезболяващи, не ме е боляло, всичко е било наред. Единствено, огромното неудобство, че ти не можеш да легнеш по никакъв друг начин, освен по гръб. Леглата бяха доста твърдички, добре, че така, нали, могат да се коригират като височина от половината. Аз си го направих да си лежа така по-полуседнала, така ми беше по-удобно. Който, разбира се, след това ми се отрази, че ме заболя седалищните мускули, опашката и така нататък. Както и да е, това са вече неща, които са в последствие от положението, в което се намираш, и те минават от само себе си постепенно. Една седмица трябваше да се остане в болницата.
Правиха ми там едни терапии с леден въздух, да се обдухва местото на раната. Аз също си слагах постоянно лед и сега го правя. Трябва около 3 седмици да се слага на местото на операцията. Вече ходих един път да ми я дезинфекцират и казаха, че следващият четвъртък ще ми махат конците. И това е в общи линии това, което се случи с мен като происшествие и като ремонтиране. Тъй като, какво да направим ние хората с тези физически материални тела, не е лесно да ги пазим. То се разболяваме, то нещо се удреме, то нещо става, много са леко нараними или много чувствителни нашите тела. Така са ни поставили тук на такова изпитание и уроци да имаме на планетата Земя и в това си наше прераждане по този начин материално, да се грижим за нашите тела и за целият този бит, който е в материалния свят, който никак не е лесен да се поддържа и изисква толкова много усилия от хората, само за да може, примерно, човек да се грижи за своето физическо съществуване, но това е. В момента сме в това училище. Ще ми е интересно да споделите вашите впечатления от това, примерно, което съм разказала. А ако искате, мога да ви кажа някои цени. Записала съм се тук, те накрая, когато платихме вече, или като отиди и плати, нали, цялата сметка, която беше в болницата, дадоха много листи, в които по всеки ден беше изписано всяка една процедура, всяка една инжекция, всичко, което са правили и е струвало нещо и е изписано. Какво е било, колко е била цената, много подробно. Просто такова едно тесте с листи има за всичко. Все едно, че това е касовата бележка. Но като грубо мога да ви кажа цената на цялата операция. В български пари тя струва за нас това, което ние сме платили, 6000 лева. Това, че аз имам здравна осигуровка, помогна, разбира се, тя е съвсем обикновената и най-разпространената, която всеки има. Не съм си правила допълнителни здравни застраховки, защото си мисля, че може би по-добре човек просто да си ги спестява тези пари в банката и ако има нужда да ги изтегли, защото има тук възможност на безброй много различни видове здравни застраховки, но това е просто основната, която всеки я има. Цената на операцията иначе трябваше да бъде 10 500 лева някъде, но след като са направили едно намаление от към почти 4000 лева, 3700 и не знам си колко това лева, това в левове така, ако съм го изчислила, ние платихме в крайна сметка 6680 лева. Нали, това ви го казвам в левове, тъй като няма смисъл да ви казвам цените в корейски пари. Което също намирам за едно доста голямо намаление, тъй като има голяма разлика от това да платиш 10 000 и 6 000, нали? Някъде има доста голямо намаление. Има неща, за които се получава намаление от цялата процедура, има и други неща, примерно като изследването на електромагнитния резонанс, няма намаление. То струваше 603 лева. Отново, нали, пак само в левове ще ви казвам. Примерно ултразвука струва 270 лева. Аз не разгледах чак толкова подробно тези касови бележки, които бяха ги дали. Вече почнах отначало, исках да ви кажа повече подробности, ама викам, няма смисъл и вас да бе натоварвам с толкова цени, не е толкова интересно. Тъй като правиха два електромагнитни резонанса, предполагам, че тази по-голямата цена, която е за сърцето, тъй като по-дълго го правиха, не знам, може би този, който е на нервите и кръвоносните съдове на главата, сигурно той е бил някаква подобна цена. И това е, което мога да ви кажа общо взето около това мое происшествие. Като разказ за происшествието и разказ за приключението в болницата. Сега, както ме виждате, съм си ето е така. С тази превръзка не мога да си обличам дрехи, каквито аз искам. Тук направихме едно приспособление, потничета, съвсем обикновени, които човек си ги облича даже като бельо, с отрязани горе връщиците. Ги обличам отдолу нагоре през краката и ги завързвам на раменете. Съм с по две потничета, все пак да не са толкова прозрачни, да не съм толкова, защото не слагам други части от бельо. За жена само това. И с много ограничена възможност човек да се обслужва, виждаш в един момент и оценяваш нещата, които ти разполагаш с тях, но не ги оценяваш иначе достатъчно в всекидневния си живот, защото те са ти постоянно на лице. Да имаш две ръце здрави, да имаш два крака здрави,
да имаш здраво тяло, да можеш да дишаш добре, да можеш да излизаш навън, да се обслужваш сам. Това са все неща, които човек не ги дооценява напълно и винаги иска повече и повече неща и му се струва, че няма много други, които биха му се искали. А здравето всъщност е най-ценното нещо, тъй като преди доста време правихме такъв в работилничката пътека на здравето, който, нали, се сеща за какво говоря, пък е и бил там заедно с мен в Инстаграм. Имаше такава една работилничка за благодарността, първата. Ето сега мога съвсем така, с един такъв хубав урок, който ми е даден, да мога да усетя и да разбера как наистина човек трябва да бъде благодарен за абсолютно всичко, което му е дадено, като презумпция, както се казва, и си го има той по принцип, че трябва да е благодарен за всичко. Дори за това, че се събужда сутринта, може да си отвори очите, да вдъхне въздуха и да може да стане и да бъде пълноценен човек цял ден. И всеки ден така да благодари за всичко това, което му е дадено, наготово, може да се каже, просто с раждането му и присъства в него като даденост. Сега мен ми се иска да споделя с вас и още нещо, но тъй като все още психически не съм достатъчно стабилна, за да ви разказвам за това по-подробно или повече, или все пак малко повече информация от това, което ще ви кажа, съвсем накратко ще ви го кажа, но тъй като вие сте като част от нашето семейство, една голяма група приятели, и знаете всичко в дома ни, и нашите косматковци, и нашия живот, начина ни на живот, така че няма как да не ви споделя и това. До сега нито Ели, нито аз съм казала нещо по този въпрос, тъй като просто още на нас ни трябва време, за да го осмислим и преживеем. И сега ще ви кажа за какво става въпрос. Вие в видеото на Ели, последното, видяхте, че тя трябваше да заведе Томи в болницата, тъй като беше му се участил пулса, трябваше да го прегледат и всички ние очаквахме, след като, както и предния път, евентуално най-много с оставане няколко дена там за поддръжка, нещо, да поседи малко в болницата, да го подсилят и отново да се върне вкъщи, както преди, да си пие лекарства. Но този път не се получи така. При животните всичко се развива много бързо и изненадващо. В случая лошото беше, че аз самата не бях вкъщи и не бях около него, бях далеч и не можех да дойда от болницата. Но всичко е станало много бързо, в рамките на няколко си часа, докато Ели е чакала там и, нали, всичко е приключило. И пак ви казвам, Ели това не е споделила с вас и е запазила като, както казват, че клоуните, и да им плаче сърцето, се смеят на сцената, си остават артисти, защото понякога е по-добре човек да запази маската, с която си е послужил в момента за пред публиката, просто защото другото е по-трудно, да може да изкаже това, което е в сърцето му и това, което е скрито в него самия. Защото то е много трудно да се изкаже в такъв момент на човек, когато все още стресът е толкова голям и мъката от загубата е толкова голяма. Така, с това голямо словоизлияние, което не знам дали разбрахте за какво става въпрос, но просто Томи ни напусна. Изненадващо, всъщност ние знаехме, че, нали, болестта е такава, че ние само го поддържаме и в един момент това щеше да се случи, но човек винаги му се иска да бъде не сега момента, а по-нататък. Така, аз няма повече да говоря по този въпрос, защото няма да мога повече нищо да кажа. Едва се задържам да съм в рамките на прилично изглеждане и да не допусна да дам изблик на емоциите. Ще оставя някои снимки и може би в по-нататъка, вече като мине време, може да си поговорим повече тогава за Томи. Ми, това е, приятели, с това ще завърша този мой монолог, този мой влог-монолог. Смятам следващия да го направя по-интересен да бъде. Няма да си говорим само така. Мога да ви покажа примерно тогава как аз се справям вкъщи с една ръка, защото вчера наистина успях да замеся 2 хлебчета. Не че Краси не може да го направи и че не купува хляб постоянно взема, но на човек му се иска нещо да
да прави, да започне да се връща към дори така усещането, че би могъл да действа и да живее, въпреки че се ползва с една ръка. Ами, това ще бъде края на този видеомонолог. До следваща среща. Вече съвсем ми клюмна косата. Дано при следващия път, когато се срещнем, да съм се боядисала и да съм се подстригала. И така, приятели, до скоро!